Близо 90 000 клиенти е обслужил офисът на НАП в Разград през миналата година, което е с 24 000 повече от 2010 година. За наша радост, ние имаме изпълнение на годишния ни план на 105%, като за тези постижения мога да кажа, че са в резултат на работата на всички колеги от специализираните администрации, не на последно и от общата администрация по отношение обслужването на клиентите в деловодството. Това, което с радост мога да кажа, е, че виждаме в изминалата година някакси по-отговорно отношение на нашите клиенти към задълженията, които имат по отношение на внасянето на данъците и осигуровките своевременно. От тази година бяха въведени облекчения за бизнеса. Отпадна задължението безработните да подават декларации, при което понякога се налагаше да се възстановяват смешни суми от по една стотинка. Отпаднаха и 21 кода на държавното обществено осигуряване. Сега с едно платежно се нареждат и лихвите, и главницата.